Беше време да се сбогувам в Синвърнес и вижте на какво се натъкнах, докато чаках влака, който да ме отведе към следващата спирка на пътуването. Must be very difficult. I mean, I reckon if you've got good balance. Oh, I can't get on. Yes. I wonder who owns it. My problem would be getting off as well. С наближаването на края на престоя ми при Соня и Греъм започнах да търся хост за следващата дестинация. Имах полет от Единбург, но не исках да отивам директно там, така че реших да мина през Абърдин, Пърт, Стърлинг, Фалкърк. Последните три бяха според зависи къде и какъв хост ще намеря. Започнах месец по-рано, тъй като Couchsurfing акаунта ми изтичаше и скоро щях да имам силно ограничени опции. И не знам защо избрах Абърдин, но пък там още първия ми реквест беше веднага прият. Държахме връзка с Алекс през цялото време и когато само няколко дни преди моето заминаване той реши да отскочи за 2-3 дни до Лохнес, беше лесно да организираме една среща на кафе. Не само, че се разходихме край реката и пихме кафе, ами и Роберто взе вип мястото в багажника му и замина без мен. Освободена от тежестта на Роберто, при пристигането си се възползвах да се разходя от гарата до дома на Алекс и да добия представа за мрачния град, за който ми бяха казали, че няма какво да му се види и не си заслужава изобщо да ходя там. Аз имах късмет с времето и не беше мрачен, но определено схванах какво бяха имали предвид. Целият град е от сив границ, много редкоцветни проблясъци тук там. Определено си е бая сиво. В един сив дъждовен ден вярно ще да е доста потискащо. И все пак не бих съжалила за визитата си, дори да беше така. За мой късмет обаче денят беше топъл и слънчев. Пристигайки при Алекс се оказа, че той има други планове за вечерта. Така че се натоварихме в колата, където Роберто чинно ме чакаше вече 2 дни и поехме към дома на майка му извън града. Къщата беше невероятна, светла, просторна и уютна сред гори и поляни. Малко гаргите бяха твърде шумни, ама предполагам, че с това се свиква. Или пък може би млъкват по някое време, знам ли ги. Алекс ме заведе на любимото си място за разход край реката, което беше наистина прекрасно и спокойно. Овцете определено станаха доста неспокойни при появата ни и се изнесоха на бегом в съседното пасище. Но овце ще.
Абсолютна идилия. How's it going? I can see. You need some training. Да, тренировки трябва. Тренировки, Алекс. That's what you mean. В бонус имаше дори стара изоставена църква с гробище. Ей! След вечеря, на която Алекс се престраши да опита салатата от покрива, едва ли ще повтори, де. Аз се заех да разтоваря малко Роберт. Къмпинг оборудването ми ме чакаше в Галуей и трябваше да му направя място. Освен това исках да напазарувам малко храна преди да се кача на ферибота от Галуей, че цените на острова са убиец. От друга страна, зимата беше свършила, нямах нужда от якета, дебели дрехи и топли пантофи. Поне не и преди да се върна следващата зима. И така, благодарение на Алекс, Роберто оставна с около 5 кг, точно колкото да поемат къмпинг оборудването или провизиите за острова, според зависи. На следващия ден, преди да се върнем в Абърдин, се разходихме около близкия замък, който разбира се беше затворен и в ремонт с моя късмет, но пък заобиколен от чудесна за разходки и релакс природа. И нямахме късмет с църквата, която беше заключена. They've stopped opening it now. А тук са погребани собствениците на замък. От външната страна на оградата на осветената за гробище земя са и техните кучета. Продължихме разходката си наоколо до близката градина и езерце, друго любимо място за разходки. Едно интересно решение е западнало от бурята дърво. Вместо да го нарежат и употребят, само клоните са обкастрени, за да не пречат, а стволът е оставен да се пребори и да върне към живот. И очевидно се справя успешно, сливайки се с архитектурата на градините.
Тук имаме предстоящ концерт в затворената градина. 18th of June. Oh, I'm not gonna be. Will be nice. I'm never here when things are on. Това ще да е интересно да се посети, само че аз отдавна ще съм далеч по това време. Оказа се, че Алекс също. И имал шанс. И обратно към замъка. Лек опит да се промъкнем, ама ни попариха още на входа, така че продължихме разходката в друга посока. И на тия момци май им се искаше да ни придружат, ама Not really. имаше и няколко не толкова ентусиазирани от личината, които кротко и разумно си пасяха, вместо да се занимават с нас. I think the others are just smarter. Maybe. 1 mile, 1.5 kilo. Between 20 and 40 minutes, depending on how active you are, how fit. So put it 50 minutes. Друго интересно дърво, същата ситуация и пак е намерило начин да оцелее и да се върне към живота. Този приятел тук не успях да го снимам добре, нямаше къде да спрем, а и времето напредваше. Алекс трябваше да пътува. Да, не аз, Алекс. След връщането ни в Абърдин, той заминаваше на круиз към Норвегия. Дали па не му завиждаха? Аз оставах сама и трябваше само да се погрижа всичко да е наред за следващата каучсърфърка, която щеше да пристигне и да си замине негово отсъствие. Само някой да ми каже, че аз съм откачен. Времето пак беше чудесно, аз имах 2-3 часа да пообиколя наоколо и се възползвах да се разходя до Стария град. И хоп, пак гробище си намериха. Не беше нищо особено обаче. То след парижкото Пиер Лашес трудно се впечатлявам вече. Сиво, но красиво. И си намерих нещо интересно, без да имам представа какво е. Оказа се източната порта на кралския колеж. Тези кули с минарета в ориенталския стил определено ме изненадаха. Не знам какво е било преди, но към момента е жилищен квартал. Обзалагам се скъпо. Все още не знаех къде съм точно и на излизане от портата с изненада видях друга, още по-впечатляваща кола. Оказа се, че съм го намерила – университета на Абърдин. Добре де, всъщност е кралския колеж, който е създаден през 1495 и е един от 4-те древни университета в Шотландия, заедно с тези в Сент Андрюс, Глазго и Единбург. Глазго вече го видях. Университетът към момента се състои от 3 колежа, като доминиращия е Кингс Коледж.
А това е паметника на Уилям Елфинстон, надявам се да го произнасям правилно, един от създателите на Кралския колеж. А с тези симпатични младежи си побърбрихме и се оказа, че са току-що завършили студенти, на които е възложен проект да направят 3D модел на паметник. Изглеждаше ми доста сложна задачка, но те ме увериха, че по-скоро е забавно и определено им личеше, че се забавляват. Там се отправих към центъра за бърз идеал, че времето ми изтичаше. Български магазин. Не снимах, но се отбих да разгледам. Мислех си да взема нещо българско за Алекс. Така и не си харесах нищо. И добре, че не взех, защото така и не го видях повече. В последния момент му променят часа на тръгване с по-ранен и се налага да замине преди аз да се прибера да го изпратя. По това време обаче още не знаех, че Алекс заминава по-рано и бързах да се прибера по речения час, за да го изпратя, така че нямаше време за обикаляне и снимки. Добре, само едно не успях да разбера. Защо в този сив град? Поне графитите не са цветни.